6 ноември. Житие на свети Павел Цареградски. Свети цар Константин Велики узаконил християнската вяра в 313 година. След неговата смърт синът му цар Констанций се увлякал в арианската ерия. Това лъжеучение отхвърлило божествената природа на Христос, заблудило доста голяма част. Но Констанций със силата на властта започнал жестоко гонение срещу православните християни и в църквата настъпил голям смут. Тогава за патриарх на Цареград бил избран Павел. Царят не бил разположен към него, защото той бил добродетелен и строго православен. Свалил го от патриаршеския престол и на негово място поставил арианин. Но когато този патриарх починал, православните християни в Цареград успели да върнат свети Павел на патриаршеския престол. Няколко пъти бил издиган и свалян в зависимост от това, чие влияние преобладавало. Императорът го изпратил на заточение, но той останал непоколебим изповедник на православието. Завършил живота си с мъченическа смърт, когато бил на заточение в град Кукус, Мала Азия. Пострадал през 350 година. Мощите му били пренесени в Цареград. Патриарх Павел Цареградски е оставил висок пример на изповедничеството на светата православна вяра. Сега трябва да му подражаваме, защото у нас се разпространяват нови сектантски лъжеучения. Децата трябва да се пазят от тях и да пазят светата православна вяра. По молитвите на свети Павел Цареградски, изповедник: Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин.